Че, което не се отказва от мечтата си, дори когато тя изглежда непостижима. Той е от ромски произход и много от връстниците му в квартала в Монтана не ходят на училище. Той обаче ходи с желание и няма никакво намерение да се задоволява с основно или средно образование. Решен е да има диплома за висшист. Преди 3 години случайно попада на обява и кандидатства в колежа по изкуства. Къде? В Кеймбридж. Там заедно с още 1000 ученици от различни страни полагат 2 приемни изпита по математика и английски език. Марсело Илиев успява да премине ситото на проверката и става единственият българин, прият в престижния колеж. Избира да учи мода и фотография. За живота там и тук ще ни разказва повече сега Марсело, който вчера се прибра в България за великденските празници. Следващите 2 седмици си е тук. Марсело, много ни е приятно. И на мен. От сутринта те даваме за примерите, споменаваме. През 2015, когато те приеха в този колеж, много хора чуха за твоята история. Как си ти 3 години по-късно? Ами, честно да ви кажа, много добре. Всъщност сега съм в друг колеж, който CSVPA, колежът, арт-колежът на Кеймбридж по изкуства. Mm-hmm. Тогавашния беше CATS, който бях приятел. Ти го завърши. 2015, точно така. Mm-hmm. И сега успях и съм в супер престижния колеж на изкуства в Кеймбридж, който беше една огромна борба, но успях да... Марсело, как става тая работа, защото ние наистина сега... Разкажи ни стъпките от ромския квартал в Огоста в Монтана, ти отиваш в Кеймбридж. Как изобщо стигаш до тази информация? Как ти си подготвен за такъв изпит? Първо, докато си беше още в Монтана, как не си губил мотивация да ходиш на училище и да влагаш старание в това? Ами, първо ще ви кажа, че имам една страхотна майка. Майка-герой, която цял живот ни е стимулирала най-вече да бъдем образовани, да говорим правилно въобще. И аз винаги съм искал да прогресирам. Не съм искал да продължавам този живот, който, нали, естествено в околността се развива и... А какво се развива като живот и като нагласи и настройки към ученето в околността, както ти казваш? Сред връзниците ти какво беше положението? Ми, със сигурност не беше розово, но пък... Какво значи не беше розово? Ими това, че, нали, загубата на желание... Останалите деца от квартала ходят ли на училище? Ходят. Нали, има такива, които не ходят, но пък... Аз вярвам, че един ден тия неща се променят. А как успяваш наистина от средата да се откъснеш? Майка ти казваше главният двигател на това нещо, но... Абсолютно. Все пак средата ти е друга. Ти как успяваш да я надмогнеш? Как успя? Ами аз така, аз вътрешно винаги съм си искал така леко да се откъсна и да продължа се нагоре, нали? Макар че беше си бая трудно, но пък и пак тук майка ми, която е, ме е научила да съм толкова борбен и до ден днешен не се отказвам. Независимо колко хиляди и колко паунда и така нататък. За мен е и вярвам, че няма невъзможни неща. Върви ли ти ученето сега? Да, наистина е много добре и съм толкова щастлив за това, къде се намирам в момента. И в момента работя по финален проект и се надявам да... Какъв ти е финалният проект? Финалният проект работим по... И какво значи въобще финален проект? Финалният проект, който работим в момента, от който оценката всъщност се появява на дипломата. Mm-hmm. Какъв да, е той? Той е супер важен. 10-седмичен проект, по който работим върху аксесуари, модни аксесуари, да. Избира си тема. Моите дивите котки. И съм... Нямам търпение, да. Вие сте в екип, предполагам, с твои ученици или сам си го правиш? Сам. Всеки сам си работи по проекта. Проект. Да. Mm-hmm. Абсолютно. Започваш от нулата, правиш си план. Мога да кажа, че е супер, супер натоварено, но не имаш се оплаква. Ли проблеми с възприемането там? Че си от България, че така? Абсолютно не. Абсолютно не. Какво ти е всекидневието там? Разкажи ни. Ами... Един твой ден обичайно как минава? Да. Не кой знае колко разнообразно. Сутрин на училище до след обяд. Към 5 се прибирам в общежитието, след това домашни и малко време, нали, с приятели навън някъде и така. Там сте доста е строг режима, разбирам. Какъв да, е? Да. Преди да навърши 18, имахме вечерен час, който беше 8:30. И мога да кажа, не можеш беше... да напускаш общежитието след 8:30. Беше, да. Почти невъзможно да излезеш, ако мога да кажа, защото толкова ти свършиш, нали, домашни и така нататък и ти остава, да речем, един час, в който няма как да направиш много неща, не се сещаш и... Mm-hmm.
ще излезем някъде на разходка. Обаче сега направих 18 и нещата са малко сега по-свободно. Да. Какво, например? Сега вече можеш да се прибереш, когато искаш ли? Пак има, нали, вечен час, който не трябва да се прибереш по някое време. Няма как да не се прибереш. Но е по-свободно, че може да излезем на кафе, да не се притеснявам за времето и така нататък. Разбирам, че отскоро си имаш шевна машина. С нея как се здоби? Да. Шевната машина всъщност си я взех с първата ми заплата, която получих там. Как я изкара тази първа заплата? Ами отидох на ваканция всъщност при едни приятели. Къде? В Нотинга, да. Които ми предложиха да им помагам. Имаше един салон за нокти, мисля, че беше. Mm-hmm. И там трябваше да се правят едни неща, от които си изискваше това изкуство вътре в мен, което, нали, трябваше да се рисуват едни нещица. И аз съгласих веднага. И посред нощ трябваше да работим, защото пък през деня самия салон си функционира. Точно така. Но това за мен не беше проблем. Работихме почти цялата ваканция. Работех посред нощ. И след това получих 100 паунда. Машината ми беше толкова 90 някако. И си купих машината. Първата ми. Защо ти е толкова важна? Ами, важна ми, защото аз съм страшно запален по модата и това беше така една крачка. Mm-hmm. Защото искаш да ставаш моден дизайнер, нали така? Точно така. А шевна машина, без шевна машина не може. За къде? За къде? Добре. Като се връщаш в Монтана, как те посрещат? Много добре. Точно това ми харесва, че... аз им казах, аз винаги ще си остана Марсел, който си беше и преди. Страшно много си обичам и уважавам приятелите. Те са си същите и още много топ. Майка ти се гордее с теб, разбира се. Е, разбира се. Целувате, обичате. И аз много я обичам. Ама кажи сега за изпита, защото ние е хубаво до ден днешен. Ме ми интересно, да. Как ти стигна до този изпит? Как ти изобщо кандидатства там и как те приеха, какви бяха пътите? Да, да, да. Ами виж, той звучи много, много нереално, но наистина всичко почна от тези нахалните реклами, дето постоянно ти излизат в интернет пространството, нали? Mm-hmm. Съкнах, понеже то, мисля, нещо пише за образование, нали, така, и аз веднага, дай да видим, че то в Англия, нали? И аз съквам и виждам, между другото, откривам рекламата точно на последния ден за изпита, нали? Точно има срок за записване. Точно така, да. Виждам аз рекламата, виждам, нали, че датата, мисля, че беше 10, ако не се лъжа, май, но аз казах, не, трябва, значи задушително. И мисля, че тогава бях написал едно есе от горе-долу 200 думи към Skylines и им казах, вижте, наистина искам, всичко възможно ще направя, за да ме допуснете, нали, до този изпит. И мисля, че горе няколко дни по-късно те ми писаха, да, можеш да се явиш, да. И изпита? Беше... Какво беше изпита? Единият по математика, другия по английски. Ма ти английски откъде знаеш? В Огоста в Монтана си учил английски ли като малък? Учил съм, да, в училище английски постоянно. Това е сен английски ли беше? Да, естествено. Разбира се. Те, ти не само си го учил, ми трябва да си научил и достатъчно добре, очевидно, към онзи момент, който си едва 15 годишен. Смяташ ли се за късметлия? Късметлия ми... Мога да кажа, да, всъщност. Но вярвам, че всеки, който иска, наистина желая и ще може. В момента твоето образование в Англия се финансира от Българското министерство на образованието, нали така? Така. Ти в замяна на това какъв ангажимент имаш? Ами аз се съгласих на нещо, което всъщност много ме зарадва. Проект с която инициатива е да насърчи младото поколение, нали, от ромски, не само произход, да тръгнат, нали, да се образоват, чрез мой пример, разбира се, като ролеви модел в един вид. И това е като цяло. Те като ми се обадих аз веднага, защото дори един ден да не стана моден дизайнер, най-вече за това бих искал много да помогна. Защото вярвам, че нещата може да се оправят. И ще се оправя. Твой ангажимент, да, какво се изявява? Тоест, комуникираш си с хора, насърчаваш ги някакси? Точно така, да. Ще има различни семинари, дори е възможно да си проведем видеоразговори и така нататък. Абсолютно съм готов на всичко. Ако мога да помогна, дори то да било като ролеви модел.
Много се радвам за теб, Марсел, и ти пожелавам успех. Благодаря. За финал да кажеш как си представяш живота си от тук нататък? Ами, аз си представям да завърша, да си създада собствен бранд и не се боя да кажа, че искам той да се нарежда сред Ив Сен Лоран, Гучи, Шанел и така нататък. Това ми е една огромна мечта и не се боя да мечтая голямо, затова съм готов. Еми, ще те очакваме в студиото на преди обед с първите ти модели вече да ги представим. Да. Благодаря ти, Марсел. Благодаря, ясно. Поздрави, на добър час, хубаво да си изкажеш ваканцията.